Сега ще споделя с теб 9 лоши навика, които се държат беден и как да ги пречупиш веднага. Остани с мен до края. Ако се чудиш защо винаги си на минус, въпреки че изкарваш все повече, проблемът не е в дохода ти. Проблемът е в навиците, които те държат беден. Ето и 9 от тях накратко. Плащаш на всички преди да платиш на себе си. Вместо да делиш 10% в деня на заплатата, първо плащаш сметки, после Netflix, после петъчна вечеря. И каквото остане, ако изобщо остане нещо, спестяваш. Решението е плати първо на себе си. Третирай го като сметка. Още от първия месец. Свикнал си с лош дълг. Ако не можеш да платиш кеш, не го купувай с кредит. Кредитните карти не са подарък. Те са капан с средно 22% лихва. Нямаш буфер 3 до 6 месеца спокойствие. Нарича се свобода да не търпиш шефа, когато мразиш. Не знаеш колко харчиш. Ако не виждаш числата, не можеш да ги контролираш. Спирай да гледаш, спирай да гадаеш, води си тракър всеки месец. Скъпи хобита и безмислен шопинг. Маркетингът те програмира. Научи се да казваш не защото си беден, а защото си умен. Само спестяваш, но не печелиш повече. Има лимит обаче на спестяването. Няма лимит на приходите ти. Плащаш твърде много данъци. Законните данъчни стратегии не са измама. Те са знание, което богатите използват да работи за тях. Намери си правилния счетоводител. Чакаш да започнеш да инвестираш, колкото по-късно, толкова по-скъпо. Инфлацията не прощава. Започни с малко, но започни днес. Гониш щастие в покупките. Новият iPhone, чувството трае 3 дни. Свободата трае цял живот обаче. Вместо да се чудиш как да станеш богат, спри да правиш нещата, които те държат беден. Това е само началото. Стани с мен в следващия път.